го познаваме като забавния ютубър от пакта, който не крие любовта си към киселото мляко. Но кой е бил Вената преди всичко това? Преди абонатите, преди песните с над милион гледания, преди да напише книга и преди да създаде браточките. Ако искате да разберете всичко за Вената преди да стане известен, останете до края на това видео. А ако искате повече такива видеа и за други ваши любими известни личности, струшете лайк бутона и се абонирайте за канала ми. Всичко си има план. Ти само стой и гледай. Здравейте, браточки, аз съм Вената. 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 Роден на 13 август 1991 година в град Варна, Венцислав Калчев Вената е средното от 4 деца. С двамата си братя и сестра изживяват едни от най-хубавите си детски спомени, изпълнени с игри и ходене на село. Артистичният си талант показва още в най-ранна детска възраст драматичното пресъздаване на епичната природна сила вятър. И това именно са първите му прояви в мечтаната професия – актьор. Малко по-късните си години Вената затвърждава интересите си в тази област, тъй като е запален по образа на Джим Кери и иска да последва неговите стъпки в комедийната игра. Роднините и приятелите му го насърчават да развива таланта си в тази област. Талантите и интересите на Вената обаче не се изчерпват до тук. Освен спортните курсове, които посещава, като например тези по волейбол, футбол, баскетбол, айкидо, той се занимава и с по-артистични хобита, като например брейкденс групата, която основава с няколко свои връстници. Именно тази запаленост по различното и артистичното оказва влияние на избора му на гимназия и той започва да учи в професионалната гимназия по текстил и моден дизайн в град Варна. Специалността, която избира е десенатор на текстил и моден дизайн, тъй като в нея се комбинират практически умения по информатика и рисуване, към които той има засилен интерес още от 5-6 клас, когато за първи път се докосва до компютър, на който в общи линии е можело да се използва само Paint. Така в ученическите му години тази му страст се разраства вследствие на натрупаните знания и в 9 клас Вената дори създава няколко пивот анимации, които за жалост вече не могат да бъдат намерени. Израстването си като геймър обаче започва още преди да се докосне до света на компютрите. Откакто се помни, играе игри на всевъзможни конзоли, а с навлизане на технологиите в България започва редовно да посещава и игралните зали, които поддържат и развиват интересът му в тази област. Чак в гимназията обаче получава първия си компютър като подарък от сестра си, което му позволява да се превърне в геймъра, който познаваме и днес, благодарение на стотиците часове, които отделя за това си хоби. Игрането на игри до късно вечер обаче дава отражение както в личния му живот, така и в образованието му. Докато сме на тази тема, нека разгледаме какъв ученик е бил Вената. В гимназията не се проявява като добър ученик, често проспива първите часове и дори се случва да отиде пиян. Бил е заплашен от изключване и заради броя на отсъствията си на няколко пъти дори са го карали да чисти училището извънредно след часовете. В този период пие и пуши сравнително много, но в последствие успява да откаже и двата вредни навика. След дипломирането си сериозно обмисля да започне да преследва детската си мечта и да запише актьорско майсторство в надпис, но така и не се решава. За сметка на това избира да развива другите си хобита, интереси и таланти. Що се отнася до тях, Вената има няколко такива. Освен гейминга, той също така обича да снима домашни клипчета с приятели. Фокусът им често е насочен към забавните моменти в живота, като например тролването на хора онлайн в Умигъл. Веднъж открил тази си страст, Вената започва да търси всевъзможни начини да привърне интересите си в бизнес или просто да успее да ги сподели с възможно най-много хора, като комбинира любовта си към игрите, публичните изяви и компютърните технологии. Така през 2011 година Вената започва да работи по-сериозно върху няколко от идеите си. Първата такава е по-скоро хоби – създаването на YouTube канал Венцислав Калчев, на който качва няколко от началните си видеа, които обаче не са свързани с игри, а по-скоро с правенето на компилации и скетчове, идеи за които черпи от блогът си в Blog.bg. По това време създава и свой канал в VBox, където публикува музика, основно инструментали. Паралелно с това Вената работи и по втората си идея – популяризирането на сайта си за флаш игри Cool2Play. За жалост този сайт вече не е активен, но през 2011 година, когато е създаден, в него е била заложена една оригинална идея, която да го отличава от многото други подобни сайтове, и това именно е било, че за постигнати високи резултати на определена игра е щяло да се раздават съответно реални награди. Начините, по които популяризира идеите си, са до някъде нестандартни, но определено доста иновативни. За сайта си Вената споделя в онлайн блога си, където освен тази реклама пише и още няколко поста по теми, които го вълнуват, като например 1 април и как да си направим онлайн радио. Блогът е източник и на идеи за някои от бъдещето му скетчове. Друга потенциална възможност за реклама Вената открива във форумите за взаимопомощ, където се насочва към теми свързани с нервност и безпокойство и където съответно предлага сайта си като средство за разпускане.
По подобен начин се опитва да разрасне и YouTube канала си, разпространявайки линкове към него в най-различни форуми и групи. Клиповете му от този период не са с високо качество, понеже е ограничено от към оборудване и сетъп. Но когато впоследствие успява да си позволи достатъчно силен компютър, на който да заснема и обработва видеята си през 2014 година, Вената решава да спре развитието на първия си канал, понеже клиповете в него са с копирайтната музика и създава втори канал, Вената Влогс, където вече започва да се занимава сериозно с YouTube, като идеята му е да прави забавни скетчове. Година по-късно обаче страстта му към игрите наделява и той решава да създаде трети канал, където да публикува само геймплей. Този му проект започва да набира значителна популярност, което само го мотивира да работи още по-упорито над видеята си. Станахме 1000 браточки! Първите му клипове там са разнообразни, като Happy Wheels, Cat Mario и Minecraft. Интересен факт е, че първият път, в който се опитва да играе Minecraft, играта не му харесва и чак след 2-3 години я преоткрива и през 2015 дори създава собствен Minecraft сървър, браточките. По това време подава кандидатура и за Evilcraft, сървър, в който се приемат и играят само отбрани хора. За съжаление, кандидатурата му не е одобрена, но това не сломява духа му и той продължава да снима видеа и да развива канала си. В този период обаче сайта за флаш игри и YouTube каналът му са му само странични интереси, тъй като те не му носят значителни доходи и затова паралелно с реализирането на идеите си, Вената се налага и да работи. Професионалните му умения в този период включват работа като барман и като помощник на своя баща, който е дърводелец. Като на шега приема предложението на един от своите приятели да изкара курс за спасители и така вече сертифициран той работи като такъв около 3 години, което се превръща и в негова не до там мечтана професия. Но през декември 2015 година решава да прекрати тази си кариера, тъй като отговорността за чуждия живот е била твърде голяма, имайки предвид условията, в които е трябвало да работи. Така основният му доход остава YouTube, където съсредоточава и най-голяма част от усилията си, понеже този му проект жене повече успехи, отколкото сайтът за флаш игри. Този период от живота на Вената определено е един от най-трудните, рисковани и напрегнати за него, тъй като се налага да преживява само от спестяванията, които е успял да събере до момента. Рисковото в случая е, че по това време Вената решава да превърне YouTube в кариера и да не продължава професионалното си развитие в някои от по-традиционните, но същевременно по-доходоносни насоки. Имайки предвид, че на този етап той все още не е бил достатъчно известен, за да изкарва каквито и да е било пари от тази си страст, само може да гадаем колко трудно му е било да запази веселото си и безгрижно излъчване в тази напрегната за него ситуация. Точно това се надявам, да вземам партньорство с Twitch, да видя дали би било възможно през тези 4 месеца дали ще успея да постигна нещо. И много бих се радвал, нали, на всяка една подкрепа от ваша страна. Следващите няколко месеца Вената работи усилено по създаването на все по-качествени, интересни и забавни видеа, благодарение на което и каналът му се разраства значително. Освен геймплей, той започва да инкорпорира и останалите си хобита към този вече познат контент, като създава и първите си оригинални песни Кисело мляко Power и Lamborghini, които се харесват на огромна част от публиката му и му носят още по-голяма популярност до такава степен, че към днешна дата песента му Lamborghini е изгледана над 1 милион пъти. Така през 2016 година той бива забелязан от Пакта, гейминг общество с фокус към създаването на YouTube видеа. Присъединяването към Пакта осигурява на Вената значителен тласък в кариерата, като му помага да достигне огромна аудитория. Все по-голямата популярност го кара да започне да стримва, вследствие на което създава още един канал, където публикува само записи от стримове. Отскоро се завръща и към вече позабравения канал Вената Влогс, който решава да възроди и да започне да публикува отново скетчове и влогове, съдържание свързано с останалите му интереси. През май 2016 година започва да работи и с Sunday Habit и пуска в продажба собствени тениски, а няколко месеца по-късно издава съвместно с Пакта и книга «Пакта началото». Очевидно е, че Вената продължава с амбициозните проекти и с развитието на разностранните си интереси. Пример за това е една от най-новите му песни с Дидо Ди «Настигни ни». Да, настигни ни с Дидо Ди, сме на светлинни години. Вената е един невероятен пример за това как всеки може да постигне мечтите си по един или друг начин, стига да има нужната мотивация за развитие. Заменяйки актьорското майсторство с подобни изяви в YouTube, той успява да докаже, че детските мечти могат да станат реалност, макар и на цената на огромни количества труд, полагане на невероятни усилия и поемане на немалко рискове. С какво ще ни изненада Вената в бъдеще, само времето ще покаже. Аз бях Галка Пауър и нека силата бъде с вас!
Някои хора вдигат левел, аз превъртях играта. Знам какво да правя, съм се стъпил здраво на краката. Тука ще покажа колко много не ми пука. Ще напляскам майка ти, все едно пляскам тарамбука.